Здравейте, приятели! Пред вас съм с един лесен ритуал, който е насочен към любим човек. Ритуалът цели да предизвика обаждане или съобщение от този любим човек. Той може да бъде използван и за бивш любим човек. Важно! За да се осъществи напълно ритуала, той трябва да се изпълни през нощта. Часът, в който ще се изпълни, е без значение. Необходими ресурси: твоята собствена енергия, едно пространство пълно с спокойствие и тишина, никакви отрицателни чувства и едно място за сядане. Стъпка 1. Концентрирай се върху ритуала, който ще извършиш. Затвори очи и си представи човека, към когото ще бъде насочен той. Стъпка 2. Постави ръцете си в молитвена поза и отъркай дланите си една в друга. Продължи около 7 секунди. Може да продължиш и повече, докато усетиш топлината между дланите си. Стъпка 3. След като усетиш топлината, раздели дланите си една от друга, много бавно, и изречи името на любимия. В продължение на 10 секунди изречи многократно думите: потърси ме, потърси ме, благодаря ти, потърси ме, благодаря ти. И така нататък. Усети енергийната сила в ръцете си и я задръж. Стъпка 4. Хвърли енергийната топка в пространството. Поеми дълбоко въздух, затвори очи и постави ръце на сърцето си и кажи: благодаря, че ме потърси. Повтори още 2 пъти. Поеми въздух и благодари. Усети радостта от това, че те е потърсил. Стъпка 5. Отвори очи. Желателно е да заспиш след ритуала. Всеки път можеш да повториш ритуала, докато успееш с целта си. Успех от мен!